Сега ще пуснем едно много интересно видео от кастинга на втория сезон на Кратицата, в което семейство Русеви говори за любов, изневяра, секс, екскурзии, порнокасети, въобще за всичко, което го има в ежедневието на едно средностатистическо семейство. Имам три деца, едно момиче, едно момче и третото е мъжа ми. Най-любящия съпруг на света. Аз съм мъжа на Христина. Това е най-стойностният човек, който познавам. Все още съм влюбен в нея. Кое е това, което обсъдихте вие като семейство, че ви е слабо място и не трябва да се случва? Единствено, ако питат дали сме си изневерявали, какво ще кажа? Да. И какво се разбрахте? Кажем истината. Че сте си изневерявали? Да. Моята изневяра беше... не беше изневяра, имах връзка. Близо 4 години. Как се излиза от такава 4 годишна връзка паралелно? Как се излиза? Ми като те хванат, се излиза. Ви тръгнахме признание за оная свинщина с 4 годишната му връзка. 4 ли? Аз знаех за една. Разбрах много смешно. Видях му, понеже тя тогава нямаше 16 години, или беше на 16, нямаше 18, и му видях в паспорта нейното име. Бях ходили в Гърция и видях нейното име, в неговия паспорт беше записано тя. Решавам да си пусна някакво порно, тогава беше с видеоплеер, нали? Пускам касетката и почва, госпожицата се разхожда в Гърция по магазините и той я снима. Аз попадам на това. Аз я знам нея, нали тя е известна. Известна. Той похвалял ли се? Не. Не. И знаех, че я харесва. Да. Коя е тя? Коя е, да. А, не, няма да казвам. На нас не е интересно. Не, не искам да казвам. Ако иска той да си каже, аз не искам да казвам. Познах си гласа и твоя, че и двамата питаме в синхрон, коя е тя. Да. Ама 4 години ли е връзката, една година ли е, много това, версии ще има. Аз за това и си много събирания, много развели, много бележки, защото тя историята е толкова, да, толкова е трудна въобще да асимилираш, че днес, когато се чудих, нали, как да я разказваме и всъщност си написах някакви неща. Историята е невероятна, аз мисля, че световно известни сценаристи не могат да измислят такова нещо. Не, то е ясно, ние много пъти сме казвали, че живота и съдбата въобще е най-добрият сценарист на едно реалити. Сега, това видео задава два въпроса. Първият въпрос е, защо Христина знае за една година връзка, а Емил казва, че са 4. Точно така. Между другото, според жената, която ще видим малко по-късно, пък са други годините. 2,5. Не е точно. Това, което след това Емил ми каза по време на вече такива технологични разговори покрай договори, механиката, когато визитки е ясно, вече, и така нататък, и няма, да, няма камери, ми каза, еми как така, тя просто ме хвана след една година връзка и аз си казах, че съм приключил и след това продължихме още 3. И затова той на нас ни казва на кастинга 4 години, а Христина Русева през цялото време знае, че е една година и той просто е прекратил. Тук ние подозираме, че Христина не знае за 3 от 4-те години. Това е такъв, да, триъгълник с толкова лъжи, форми на трилър, насилие, секс сцени и така нататък, че е невероятен. Искаш ли да видим първо кой е човека? Чакай. Да. Втория въпрос е... как се казва тази известна българка, която каза, нали, Христина Русева. На един от тези разговори с Емил Русев, след това той ми каза, между другото, Ники, в деня след началото на шоуто ще ти се обади една жена, която ти познаваш много добре и тя те познава също много добре. Тя тогава ще започне да говори много лоши неща за мен. И за да разбереш, че това е жената от любовната връзка, я попитай колко е 17 плюс 13. И ще видиш, че тя ще каже, че не е 30. Аз, между другото, от съвсем различно трето място, 2 дена преди те да влязат в базата, разбрах коя е. И тя ми се обади, между другото, наистина, и се чухме 2 дена след началото, но за този разговор след малко, нека да покажем 17 плюс 13,
на колко е равно. На кого е равно? По-точно след минута и в картицата, като пълноправен участник, ще влезе третата страна в този, може би бивша, може би настоящен зам или бъдещ странен любовен триъгълник. Нека видим за кого става въпрос. Казвам се Виктория Джумпарова, на 27 години и съм модел. Много импулсивна, много темпераментна. Бомба със закъснител. Мога да бъда строгата учителка или пък горещата медицинска сестра. Това всъщност са ролите ми в телевизионната игра Следващият моля. Аз съм един от успешните български модели. 15 години вече се занимавам с това. Работила съм в Турция, Италия, Китай, Ливан. Снимала съм клип на Тициано Феро. Печелила съм награда на Fashion TV. Смятам, че съм харесвана жена, да. Имам някаква харизма и чар, с която успявам да завладявам хората бързо. Най-лудото нещо, което съм правила от любов. Блъскала съм човек с кола, но това беше наистина голяма глупост. А, не мога да кажа, че съжалявам, защото малко ли много си го заслужава. Доста успешно съм се изявявала като детектив. Когато реша да разнищя някой, да го следя, дори без да ме види, мога да го правя с дни. Моята мотивация за да вляза в картицата е, защото искам да се опитам да разкрия една история от миналото. Тя е свързана с един човек, който в момента е в картицата. Тази история урони много моя авторитет. Смятам да разкрия много истини. И така, нека да влезе следващият моля, новият участник в картицата. Аплодисменти за Виктория Джумпарова! Много ми е приятно. Добре, много си красива, заповядай. Мога да не поздравя. Чакай, че ми падна микрофона. Здрасти. Заповядай, седни. Добър вечер. Само за една секунда отново даваме думата на Ники. Не, то както се оказа, не, ние просто не както Емил Русев каза, се познаваме, тя ме познава много добре, а и аз се познавам много добре, а просто тя работи в твоето предаване. Моето предаване. Каква случайност? Това, което... Значи, ние се чухме два дена след кик-офа, след началото, след първия епизод, и аз си попитах, абе, между другото, колко е 17 плюс 13? Така, моля... Как, колко е 17 плюс 13? Тя каза, ти откъде знаеш мръсник такъв? Извинявай, но след като аз и Иван научихме цялата история от Ники и когато аз се видях с теб, аз бях в шок, наистина. Защо? Това, което правиш, защото историята е невероятна, с толкова много брати и с много версии. Защо влизаш в картицата? Откъде събираш тази смелост? Защото истината винаги излиза наяве и аз съм длъжна да я споделя с всички, които са мои близки. Най-важното за мен е моите близки. И хората, които по някакъв начин през тези години са ме подозирали в нещо. Как ще ти повярват на тебе? Предстои да разкажем уникална история, след като в съм която сама ще има тук... две истини. Едната е твоята, да, едната е на другите. Да, разбира се. И мисля, не, че това трябва да се оцени. Аз съм сама, влизам в някакъв осарник, който вече всички са на групи по някакъв начин. Второто е двамата са съюз, Емил и Христина. Аз съм сама срещу тях. Преди да разкажа, може би... Повече от 10 да години, само да кажа нещо. Да. Повече от 10 години, за първи път сега, тази история има гласност от мое име. За първи път. Ти си мълчала 10 години. Аз съм мълчала повече от 10 години. Дори най-близките ми приятелки и приятели никога не са подозирали и сега за първи път ще разберат. Не са знаели, нали си живяла с този човек? Не, не съм живяла. Тук малко ви се разминава. Смисъл, те знаят, че ние сме били във връзка и че той е идвал вкъщи, смисъл, или че сме... Но не знаят развръзката, това, което да, сега ще разказваш. Никой не го знае това да нещо. Да уточним за зрителите. От моите близки. Емил Русев започна да разказва вътре разни истории, което всъщност се покрива с нейното желание и му дава стойност за това, че тя иска наистина да изчисти имиджа си. Добре. Ако аз не знам коя истина е
е истина. Сега ще подредим многото въпроси, които очаква да получат отговор. Колко години е продължила, имало ли е връзка, кой колко пъти е бил женен, колко пъти е бил развежен, защо? И кой е получил годежен пръстен, колко пъти е си получавал предложение за брак, докато е бил женен. И кой си изгазила, но това вече разпали нашето любопитство. Абсолютно сме сигурни, че е разпалено любопитството на уважаемите зрители. За това ще ни разкажеш, както и още за себе си, след рекламите по ТВ7.